Системата е разработена от голям иновационен екип на Cambridge Medical Research. Това е една група, която е базирана върху Кембриджския университет в Англия. Тази система се използва в почти всички хирургични области, включително урология, обща хирургия, гинекология, гръдна хирургия и други. Дава големи възможности за прецизност на хирургията и за безкръвност. Хирургичният робот Versius стъпва върху лапароскопската технология за извършване на операции, което е много полезно и удобно за всички колеги, които работят лапароскопски, защото те лесно могат да се прехвърлят към роботизираната система и да ползват нейните предимства. Versius е следващото поколение хирургична роботизирана система, която стъпва върху постиженията на предишните роботизирани системи, като дава някои допълнителни възможности. Като конзолата, с която се работи, е много удобна за хирурга, тъй като той не работи наведен. Работи се с изключителна 3D визуализация, при която хирурга е, казано на прост език, е все едно вътре в самата операция. Другите възможности са така наречената роботизирана китка. Това е патентована система на Versius, при която се постигат невероятните 720 градуса на завъртане на хирургичните ръце. Т.е. това са два пълни кръга, което е невъзможно дори за човешката ръка, която се смята за съвършен инструмент. Големите възможности, които дава ръката, позволява да се извършват операции примерно в урологията, за радикална простатектомия, която е една операция при локализиран рак на простатната жлеза, при тумори на пикочния мехур, при тумори на бъбрека. Дава възможност за едни по-щадящи операции при туморите на бъбрека, специално така наречената частична резекция на бъбрека, парциална резекция, която ние наричаме, и позволява да се запази голяма част от произвеждащата урина част на бъбрека, така нареченият паренхим. Операцията, която виждате, е радикална простатектомия. Това е една радикална операция, която се прави при ненапреднал рак на простатната жлеза. Конкретният пациент е съвсем млад човек на 49 години с тумор, който има доста злокачествен вид от биологична гледна точка, за да може колегите лекари да преминат към работа с тази система. Се извършва цялостен процес на сертификация от фирмата, от наблюдаващи лекари, които се наричат проктори. Сертифицират се абсолютно всички колеги, т.е. сертифицират се конзолни хирурзи, това са хората, които работят директно с ръцете, асистиращият хирург, който стои до пациентското място, включително и сестрите.